Здравейте, хора, аз съм Фенат и това е един кратък клип, как се бихме с две аз и Чам срещу Dark Decay и XX Raucho XX, който ще можете да видите след около половин минута. Бихме се долу и да, оставям ви да се насладите на битката. Аре, братле, направи го за клипа, трябва да биеме. И двамата се помена, аре бе, човек! О, спасти бе! Трябва да разбиеме Dark Decay. Брат ли, той хак? Аз ти кам понил какви критико ми лепи. Чам се не помене бе, братле. О, да, река е хай, братле, биеше ме с лега, биеше ме с легендарката! А тук е сейф! Братле, Dark Decay, искам Крос да го провери после. Да, бе, аз не виждал как става тук. Ева, братле, подпуках Раучо, който не е хак за щастие. Не, братле! На две сърца изяда легендарката! Дарк, пак изяде лега. Аз се бесеш Дарк. Аз трябва да избягам да изпия Potions. Аз се бесам Дарк във водата. Аре, братле, ще ми помагаш ли? Еми, аз се бия стоя! Само това, че съм гол. Братле, Раучо яде още една легендарка. Еста си, братле, портнати най... Спокойно, безпокойно. Аз съм гол. Убивай, о, барме! Раучо няма каска! Аре, братле, аре! Охо, охо! Екстра! Аре, само да не му даваме да излиза! Аре, троши го, троши го! Браво, бе, братле! Браво, бе! И да, хора! Чамс, кажи чао на Ютуб! Чао! Аре, Чамс! Фуглизе! Не, братле, взел съм Pro 3, Pro 4 и всичко... После жделкаме. Да, бе, да, бе. Аре на Warp Trade. Братле, аз съм взял само две легендарки. И аз съм взял два лега. Да, аре, как да се накрос да проверя Dark Decay? Еми, то се ще проверя. Warp Trade. Еми, аре, хора, това беше от нас. Чамса, чао-чао.